Прекрасни мои, законът за резонанса гласи следното. Ако ние лъжем себе си за нещо, винаги ще бъдем лъгани. Ако ние наказваме себе си, живеейки в режима на кортизоловата жена, както вече съм ви казвала, кортизоловата жена е в стрес, живеещата жена. Тя живее винаги в режима трябва. Трябва това да направя, трябва онова да направя за този, за онзи. А ако вие се самонаказвате, мислейки и потискайки себе си заради трябва, заради другите, винаги ще се намира някой, който вас да потиска, някой, който от вас да е недоволен и някой, който още повече да ви натоварва. Ако вие обиждате себе си, задължително ще се появи някой друг, който вас да ви обижда. Ако вие принизявате себе си, съгласявайки се да работите за ниска заплата или принизявайки се, когато лишавате себе си от доза любов, самоуважение, поставяне на лични граници, когато не се поставяте вие на първо място със своите нужди, своите проекти, това да се поглезите, това да сте жена допаминова, допаминовата жена се грижи за себе си, аз на това уча моите богини от проекта Клеопатра, все ще се намира някой, който да ви принизи. Все ще се намери някой, който да ви унижи. Някой, който да не е доволен от вас, въпреки всичко, което правите. Това, от което бягате като решение, то ще ви застига постоянно. И по-скоро ще ви застигат последствието от него. И ако някога имате смелостта да си кажете да. Аз съм това, което съм, заради многото решения, които не взех и за също толкова решения, които неправилно взех. Да остана на място, където не съм ценена, да бъда в отношения, където не съм се позиционирала на първо място, да не си устоявам границите, да не се грижа за себе си, за външността си, за здравето си, да не се приоритизирам. Повярвайте ми, това като бумеранг ще ви настигне. Може да не е веднага, но ще ви настигне. Дали е под формата на влошено здраве, дали под формата на занемарен външен вид, дали под формата на занемарени отношения с партньори или с деца или с колеги, дали под формата на недостатъчно финанси, което ще се отрази на ниското качество на живот. То е следствие. Всичко е следствие на много неправилно взети и на още повече невзети изобщо решения. Така че, мили момичета, аз това не го искам за вас. Аз искам вие да сте щастливи. Аз искам вие да живеете като богини. И това не е невъзможно. Може да го видите в канала ми. Всички онези жени, които пишат колко са вдъхновени, не могат да им насмогна на мечтите вече, трансформирани, с прекрасни тела, сияйна външност, влюбени в себе си, в живота си. Да, това е факт. Това може да го прочетете в социалните мрежи. Всички хора, които пишат, аз съм публикувала коментарите. Аз съм Цвети Костадинова за онези от вас, които не знаят. Моята мисия е 100 000 щастливи жени по света. И техните семейства също. Защото ако вие сте щастливи, вие ще бъдете примера за своите партньори, за своите деца, които така или иначе ще ви имитират. Бъдете онзи пример, който да вдъхновява, мили богини. Затова правя тези обучения. Влизайте във Viber канала, ще ви пусна и линкове, все прекрасни проекти, дълбоко трансформационни. Всички те посветени на жената.